Това чудо на природата, медът, има изключително много хубави свойства, антибактериално, антиоксидантни действия, подпомага храносмилането, подпомага здравето на сърцето и още много ползи за здравето. Дори е доказан неговият антидепресивен ефект. Като цяло има загряващо действие. Има някои неща обаче, за които трябва да внимавате, когато използвате мед, едно от които е много важно и хората често правят грешка с това. Не затопляйте меда. Меда не е нещо, с което да готвите или да го използвате като ежедневен подсладител на храни и напитки. Това е голяма грешка. Първо, че може да прекалите с самия мед. Второ, когато се нагрее над 40 градуса, той губи своите свойства и дори може да бъде вреден и да запушва каналите в организма. Медът не трябва да се загрява. Също така е важно, като си купувате мед, да внимавате той преди това да все пак да не е бил обработван и затоплян, както и смесен с други вещества, защото в днешно време не можем да се доверим на всичко, което пише на етикета. Внимавайте, купувайте си истински хубав мед и бъдете здрави!